сега ще правя видео на Roblox на Murder Mystery 2. На Murder срещу Шериф, аз се обърках. Но се еднак на Murder срещу Шериф. Дуелс. Ще играя с моят приятел Христо, както знаете, с Феникса. Абонирайте се, лайквайте с камбанка и за моят канал, и за канал на Феникс. Ще обърна карта, за да ви покажа с кой ще играя. Здрасти хора, абонирайте се за канала му и лайкнете видео. Ето така, сега. И така ще играем. Също лайквайте, абонирайте се с камбанката и за нашия общ канал. Феникс, Ant Dragon, Феникс и Дракон. Това е нашия общ канал. Събрахме двете заедно. Така. Аз сега се влизам в Murder Mystery. В Murder срещу Шериф. Само го бъркам. Murder срещу Шериф. Добре. Сега ще ви покажа тази игра, само да открия. Сякаш тук моят приятел малко е влиза, пак аз тук нещо не мога. Може да видиш местото нещо си ми офлайн? Ти сега снимаш? Да. Влез си тук. Да, аз не мога влизам на тебе, ти влезни от мене. Аз вече съм влизам в играта. Пусти се резни. Да бе. Ти почна ли видео? Не, чакай. Аз искам след тебе да се чуя и двамата как говори. Добре. Хора, Аз чуем. чакам Феникса да влезне, ето джойнва. Не се казва Христо, казва Феникс, просто така съм го кръстил, за да ми е по-лесно. Това сега го чакам да играем едно в едно. Просто само да видите какво се прави така. Тук малко се ми мрън за мовите всичко. Тук съм нагоре. Малко знам, че не виждате, но... Феникс, ела тук на едно в едно. Да, изчакай да. Добре, така, хора. Може да видите в нашия нов канал. През някое време ще качим едно видео. Не знам кога ще излезе, но... Здравейте хора, днес с Драган ще играем Murder Шериф 1 в 1. И да хора, нека да започваме. Ела Драган. Хора, да, ще започваме нашата битка. Не знам от телефон. Така. Нека да го бием хора. Хора, може да надявате се. И в коментарите пишете за кой отбор сте. Феникс или Драган. Му пишете на български, му пишете на английски. Да хора. Пишете за кой отбор сте. Така сега ме уби. Отбор Феникс победи. Браво на нас. Но само първия рунд. Да хора, това е първия рунд. Как ще има? Хора, къде е Драган? Ето го. За малко да го види. Хора! Не! Тим Феникс да победи. Хора! И ето, че отново Хора, аз много време съм играл. победи. И се най-вече. Тим Феникс май ще ми победи, но няма се предам чак толкова лесно. Yes, бе, хора! Пак ме победи. И в моя канал може да видите малко и гейминг на PlayStation. Малко ще ви е гадно да виждате, но съжалявам. Да. Когато свикна, ще се оправя. Хора, след тази игра ще играем 2-2, после 3-3, 4-4 и 5-5. След 5-5 видеото свършва. Да, хора, след 5-5, както го чухте. Сега видях го.
Ти как се прицелваш? Хора, убих! Чакай, а ти как се прицелваш с този пистолет? Аз не съм прицелвам, аз пострелям. И почекай, там където да сели. И че да го правиш просто. Не, също просто нещо. Ето. Хора, една точка не трябва. Можете да ме подкрепите с един лайк. Вие, че го видите. Хора, съжалявам, просто нещо ми стана. Нещо, не си му телефон игра. Хора, браво! Отвояваме с наградата и взимаме с 50 джема. Хора, ако бяхте за мен, благодаря. За да ми помагате, лайквайте. И пишете коментари на какво да играем. Хора, да се вземе ето това нещо, което не знам. Ето тук се разгледам какво има. Има някакви кейсове да се заспали. Аз не мога да си купя никой кейс. Това са скъпи за мен. Силите... Но има феник и точно като мой феник. Така. О, да. И вижте, има кейс за Феникса. Да, хора. Ела тук някъде в 2 в 2. Да, хора. Добре, сега почваме 2 в 2. Още... Искаш да върнете нещо, тук може да бъдем от различни. Малко по-бъдно съжалявам. Дай тук. Дай тук. И хора, може да има малко повече време. Но ето, открихме хора. Почваме, хора. Втората игра. Аз брам те. И ето, че почнахме. Хора, наистина малко бъгваше да внимавам. Да, хора, и при мен може малко да бъга, но съжалявам. Тази игра, в принцип, Roblox от телефоните не е най-добра. Драгън ме уби хора. Хора, убих Драгън. Ти си убил Драгън. Хора, убих Феникса, се обърках. Първа рунда те победе. Може да бъде, но ми помага той. Хора, дайте да се стигне. Но това заради бъгването. Това са бъгването. Хора! Как бе? Абдухило. Давай мой. Не, хора. То пък май отбор Драгън ще победи. Хора, ако искате да ме подкрепите за да победя, просто лайкнете. Това много помага за мен и канала ми. Значи пише Митко 372, но аз си сменя името, да знаете. Аз мото име ще си го сменя на Драгън Кайс. Хора! Не на моето спря интернет, аз съм сам. Хора, Феникс отбор е сам. Хора, ние сме загубили, съжалявам. Съжалявам, няма какво да направя. Хора, загубили сме. Хора, лайквайте, моля ви се. Лайкнете, за да победите този рунд, аз да го трепя. Съжалявам. Лайкнете и ще го трепя. Трябва каквото мога. Ако лайкнете, така ще дадете малко късмет. Съжалявам. Не си не мисля. Може да бъде... Yes, хора! Хора, след това видео ще смена името на Dragon Guys. Да знаете, му потърсите, но утре. И също ако искате да, например, да играем заедно, напишете си, не знам, ако искате да играем заедно, просто си напишете Хора, загубили. номер, ще обадим си, играем и така. Сега отиваме към 3 в 3. И сега да ви кажа, няма 5-5, има само 4-4, но няма 5-5. Как няма 5-5? Да, добре. Тук вече един дойде при мен и даже са 3. Тук при мен не остата още 3. Добре, хора, за сега сме 1-1. Хора, 1-1, може да давайте. Това е едната това не е решаваща. Тук там е решаващия рунд.
Ако тук той победи, ставаме 2. Става 2 в 1. Там, ако аз победи, ставаме разни, почваме пак 4 в 4. И само да ви кажа, хора, ако например на последния рунд спесира, аз последното ми е 2 в 2, 2 на 2, после на още един рунд. Пак 4-4. Не, няма нещо да си кажа. Браво, бе! Ама, ако... Убихме краля. Чакай, ако искаш да я пак в 4 в 4. Не, Що бе, не тогава. убихме едно, две, по-прун сте наши. Този рунд те победиха. Хора, ние сме по-добре, няма кост. Така бе, хора. Откъде дума трепа, бе? Край ме разбит. О, Нико. Къде? Браво, бе, хора. Ни? Хора, моля да се дайте малко късмет. Можете да ни подкрепите, като харесате видеото и се абонирате за канала. Добре, краля им добре. Хора, може да последната игра ми дайте късмет, за да играем пак. И той Феникс съм поискал, ако играе едно в едно с Феникс, няма да мога. Не, хора! Не, хора! Хора, може да дайте късмет за моя, Бранас! Ако бъде с две деца от моя отбор, има много благодаря. От мене. Той мен не ме познава! Хора! Убих някой май. Не, хора! Не ми кажете, че ще ме измърчат. 2 в 1 сме, давай! Не! Давай нас! Можеш нас! Можеш нас! Давай, можеш! Давам с теб! Yes! Хора, ние загубихме. Хора, трябва последната игра да го победя, за да може да играем финал. Играта. Хора, някакъв сон Ахмед Мохамед. Това е един от нас. Той е много добър. Не, хора. Убихме най-силния им. Аз убих най-слабия. Хора, имам гръб да се убих най-слабия. Добре, хора, не още твърде късно има. Не, най-силният другият бъде победи. Не, хора. Давай сега само слабия. Ти си слабия. Хора, моля. Браво! Моля да снимай хора, давай лайквайте. Това е заради вас. Заради вас побеждаваме. И заради моите. Видяте късмет на моите, като лайквате, моля ви се. Хора, убих един, добре убих, ама не Торунт е тях. Торунт е наш! Аз съм с тях! Аз съм най-силния! Хора, не! Загубих! Толкова бях близо! Само отбор Феникс, хора! Отбор Драган Саботки. Нищо, че сме в един екип. Така, да,